Привет. Вече сме. Здравейте! Мери, аз седи някъде. Сам. Дай. Чакай, какви повики? Няма да там. Васи лапка. Васи, лапка веднага! Ама защо снимам от сега още? 22 секунди са снимали. Айде, лапка. О, бомба. Мотото. Не. Давай, тук на стола. Не съм и тях, бе. Да бъдеш малко с нас? Сам аз не знам текста на песента. Сега, от мама и тати, защото много слушаш, ставаш все по-голяма, даваме един подарък. Слушай сега. Защото няма на говорички с тати да ти подарим компютър, си варяваме една мишка, да скакате двете да играете на този компютър. Нали? А пък къде мами, ще ти купим. Съгласна ли си? Айде да си жива и здрава. Пожелавам ви много здраве, щастие. Къде? Комплекс мишка. Мишка. Само мишка. Мишка ли го пусти? Кой ще я правим с мишка? Како се ги е първо подарък? Това така е. Ти ми дължи го разпечатай, бабо. Я виж как е по-дадава. Виж каква хубава раница има. Той май като моя. Леко бе! Чачек не търпение. Не така е! Айде изкарай го на ласта, госпожи. Айде. Ти е вижте ли какво не е ли какво е? Обратно. HP, да. Ама на обратно му е на обратно. Айде, ти се сама. Айде. Аз така. Я го включи. Не от само. Как не от само? Не би тя може да прави така. Ето бе средно. Може ли ластик? Чакай сега. Може ли си може? Включи ли му? Чакай. Айде сега копиш. Ластик. Но, мамо! Давай, бързо са. Ще се чакай сега. Ти може купиш ли? Като заради ще снимам, да. Ето. Ама мишка бе, мишка, само мишка. Дай си ми мишка, да къде ми тя мишка?